Сградата беше някъде до тук и покри цялата парно и горелка като цяло. И то затова се прецака горелката, но беше някъде до тук водата. Тя сега малко влагата се е дръпнала. А иначе вътре в мазето продължава да си има ето водичка, 2-3 см. Пореден ден Божидар от Софийското село Мировия не изпомпва вода от мазето си. Заради наводнението е останал без отопление. В момента щетите са пелетната горелка на стойност 1400 лева отишла на кино и една пръхосмукачка за пепел. Като цяло ситуацията в Софийско постепенно се нормализира, но от сутринта екипи на общината и Софийска вода отводняват дворове, мазета и обработваема земя, защото избиват подпочвени води. Хора в риск няма, а комисия описва щетите. В Мироване има отводнение от сутринта 10 къщи. В момента продължаваме да отводняваме заедно с екипи на Софийска вода полето, което е близо до къщите, тъй като да не влезне като подпочвени води към къщите. Костинброд също се изпомпва вода от мазетата и приземните етажи. Е, идваха тук на комшиите, идваха, описаха щетите, на нас няма какво да... Картофите няма да платят. Възстановени са дигите на река Блато, които застрашаваха църквата и бъдещото неделно училище. До седмица трябва да е готов и пълният анализ на щетите. Всички граждани, които имат щети нанесени от наводнението, да се обърнат към дежурния телефон, който вече сме обявили на сайта на общината, щетите ще бъдат описани. До ден-два влизаме в село Петърч, където има около стотина къщи, които бяха под вода, за да може да анализираме конкретната ситуация и да помогнем както от страна на държавата, така и с съответни средства от страна на общината. Щетите ще бъдат описани в най-кратък срок. Пожарната и екипи с помпи цял ден отводняваха къщи и земеделски земи в Петърч. Там нивото на реката остава високо и избиват подпочвени води. А плаващо сметище в река Искър спря работата на ВЕЦа край Своге. Водата е довлякла всякакви боклуци, според жителите най-вече от нерегламентирани сметища в коритото на реката.